Здравейте от CarsFix Safety Auto. В този видеоклип ще ви покажа как да смените горивния филтър на Renault Laguna 1.9 DTI. Това Renault е производство 1998 година. Значи няма нищо сложно в смяната му. Единственото, което трябва да знаете за Рената е, че те нямат, по-голяма част от тях нямат подкачваща помпа вътре в резервоара. Аз имат ръчна такава за подкачване на горивото, след като сменим горивния филтър, да напълним филтъра с дизел. Всъщност това е филтъра. Трябва да развием този болт отгоре, който е. И филтър се отваря. Значи вътре има две гумички за смяна, които трябва да бъдат подменени. Те идват с новия филтър. Комплект. Тук вадим филтъра отдолу. Като си помагаме с щангата, той излезе и с отверка, няма значение с какво. Филтъра излиза, след това подменяме гумичките. Като тези гумички се смазват с гориво пак. Така иначе вътре си има гориво в корпуса на филтъра. Сменяме двете гумички, слагаме новия филтър и затваряме по същия начин. Като внимателно с гумичките да си точно по местата. Говорим за тази голямата гумичка. Другата гумичка е тук на болта. Малка гумичка. Също сменяме. И навиваме. Ето тук виждате помпата, която е поставена там. Тя е ръчна помпа за подкачване на гориво, за пълнене на филтъра. Значи помпим докато се втвърди, помпата се втвърдява. В началото е мека, т.е. пълни, и като се напълни, тя става много твърда. Това ще рече, че филтър е пълен. Благодаря, че посетихте нашия канал CarsFix Safety Auto. Благодаря ви.